Едно, две. Правя рап, защото имам какво да кажа и знае как. Правя рап от земята и понякога над. Правя рап, защото имам понятие от рап, а не от празни приказки, амбиции и малко инат. Рапа и изпити малко минават. Че съм нагло младо кариерище до някъде, ма виж, че помага. Не ти харесва как е правен, ми кажи си тогава. Патенце, какво си мислиш, че правя? Знае. Правя рап, защото обозначава начина, по който мисля. Може би е моята мисия, със сигурност моята ниша. Правя рап, защото рапирам правилно и на ниво, на което некое друго копеле би се задавил. Крайна сметка правя рап, защото се кефа на рап. Как ти гледаш зооеротика, защото харесваш зооеротика. Проста логика. Правя рап, за да си излекувам клаустрофобията, света затиска и затова правя рап с доста ирония. Не защото съм неебателен бате, да кажем, че така живота ми носи повече удоволствие. Правя рап за болния, гладния, силния, слабия, сития, странния, скромния, тихия, гордия и за красивата, умно усмихната, симпатична питка, която не ме оставя да спа, затова сутринта сядам да пиша. Правя рап, защото за мен е всичко, но само правя рап. Живея хип-хоп. Прави ли ти се рап са? Дали че не е дълго? Не е лесно, бе. Не, смисъл, няма проблеми, прави смисъл. Ако искаш да развиеш способности заедно с тех интелект, да цепиш за чест, за кеф, шо не, за чек и кеш, или просто искаш да те отведе надалеч, но не си решен да ни нарежеш, нареше смерена реч. Тогава на къде бе келеш? Само на чепо ми ще успееш да вземеш превес. А какво става да дръпнеш валута? Хип-хопа е игра, но трябва да я превърнеш в наука. Раперите депресирани, работите им като перфектни цици, покрити шибани тири. Ти го обясниме ли? Има бит, има вид, има клипи, нема лирики. Крайно разочарован съм, че треви прелитам над главите като Нейт Робинсън. Ще разберете после, що е то, дето е тихо и мирише момчета и не е гробница. Са е бавка, но наголо до петия рапери имат яката да наваксват. Аз не разбирам нищо от тон режисура. Брой ми инвестициите до тука колко са нула. Без замял микрофони в него стотин готени куба. Съм по-добър от теб и мога да си те сложа на кура. Защото докато ти си пъшкал, грухал и пял, аз съм развивал способности и съм ги разширявал. Въоръжен единствено с листи с химикал. Ти не притежаваш дори един такъв арсенал. Къде е разликата? Бате е с теб в парите, но за разлика от вас аз имам поле за развитие. Не го би. И следващия път